Купуването и продаването на гласове е престъпление. Искаме вашата подкрепа на 26 май, за да продължим да браним България и българските национални интереси в Европа. Това заяви на среща с жители на Балчик и Добруджански регион водачът на листата на ВМРО за предстоящия Евровод Ангел Джамбазки. 5 години бяхме против нелегалната миграция, против превръщането на България в лагер и ще продължим, ако имаме вашата подкрепа, да водим тази политическа линия. 5 години бяхме против двойните стандарти при храните. Бранихме собственото си здраве, вашето здраве, интереса на всеки един от нас. Когато купуват някаква стока с някакво търговско име, тя да бъде с едно и също съдържание, както в Балчик, така и в Берлин. 5 години бранихме интересите на българските превозвачи да могат да работят, да печелят парите си, да ги харчат в България. Не знам дали в залата има хора, които са свързани с този бранш, но той засяга 150 000 семейства само пряко. 5 години бранихме българските интерес срещу нелепата, вредна, небългарска идея за налагането на така нареченото мултикултурно общество. Това преведено простичко означава следното нещо. Арабизация и турцизация на Запад, циганизация и турцизация в България. Убеден съм, че мнозинството от вашите съграждани, вероятно и част от вас, подценява тези избори и си мисля, че те са несъществени към нашата родна действителност. Че тези избори са без особено значение, изпращат неизвестни хора на далечно място да бъдат скъпоплатени туристи. Истината обаче, уважаеми, че Европейският парламент има голяма роля и решенията му са важни за нашия живот, за живота на българите. Затова, уважаеми, искам вашата подкрепа на 26 с номер 3 в интегралната бюлетина. Това ще даде един глас за българско родолюбие, за български патриотизъм и за това да защитаваме нашите интереси в Европейския парламент и Европейския съюз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.